Значи, за да посъветвам някой относно дали да почне да тренира джудо или да запаля някой, как бих запалил някой да тренира джудо, бих му казал как аз започнах с джудо и какво беше моето впечатление или моите предразсъдици относно джудо, защото в обществото все още витае това понятие, че джудо е само за спортисти и само за биткаджии, само за батки, че е много груб спорт, а всъщност джудото е много нежен спорт. Първото нещо, което се учиш е да падаш правилно, т.е. да падаш без да се контузваш. И първото нещо, което ти преодоляваш като страх е да паднеш. Много малко хора в днешно време падат и се заземяват. И според мен, за да се запаля някой, бих му казал, че ако иска да се заземи и ако иска да се научи да пада и да става и да пада и да става, което е едно от най-важните неща в този живот, да продължаваш през провалите и през неуспехите с същия ентусиазъм, както е казал Чърчил, джудото е най-правилното място.